Тестото е готово за изработка. Дали Значи добро е ферментирано. Оля яде живо тесто, да не ме сни. Сега ќе го поделиме на 12, на колко го поделиме, за да го публикуваме. Дай ставим малко житите. Браво, Бубе. Така отина да науча може да учи. И шо ти сни? Дай посуда от буток на буток. Я време работил. Кой? Ти? Дек съм работил. Никъде не съм работил. Не. Няма как ги вършите. Нигде не съм работил тук. И аз средно съм го помогала. Практично. Сукалка. Добри ги малко не. Да, трябва да спокрият малко. Да, малко трябва да постоят, за да... Ами пак ферментира за това да не директно стои. Така ги покрием, да не паднат корите. Обозедно.